Здравейте, аз съм шеф Иванов и днес ще направим няколко ястия, които са много подходящи за пролетното време. Първо ще започнем с една салата, която е от моркови и ябълки, която е много лесна за приготовление и много ще ви хареса. Първо ще обеля морковите, които вече съм измил. Много често казвам, че е хубаво обелките, които стават от различни зеленчуци, да се запазва част от тях, за да може да се прави един бульон, който е много удобен за работа след това приготвянето. А той днес ще ни трябва. Ябълките, ако имате този уред за почистване, той е много удобен, за да се изкарат семките. Дори да го нямате, може просто да обелите и след това като я нарежете да изчистите от семето. Винаги много съм се изненадвал колко добре предимно дамите възприемат тази салата, когато отидат на ресторант, защото тя ги привлича. След като почиста ябълките, аз ще настържа и тях, и морковите. И след това е много лесно да прецените как искате да презентирате и да сервирате салатата. Както казах, ще ги настържа на едро ленде, защото в чинията след това стоят по-добре. За тази салата използвам 250 грама или 2 средно големи моркова и 2 по-големи или 3 по-малки като тези ябълки. Вече съм настъргал продуктите. Сега хубаво ще ги разбъркам, след това ще ги овкуся с зехтин. Много малко сол. И в някои арабски държави слагат и черен пипер. В случая аз няма да сложа черен пипер, само малко сол и зехтин. Естествено, ще сложа и лимон, за да може да се вкуси хубаво салатата. Зехтина, който слагаме вътре, е порядъка на няколко лъжици примерно или 15-20 мл. И сега е време за малко сол. Обичам да използвам морска сол. След като настъргах морковите ябълките и ги овкусих, сега е време да ги презентираме и да ги поднесем. Когато готвим вкъщи или в някой ресторант, храната почти винаги е много вкусна, но също така тя трябва да бъде и много добре поднесена. Затова огромна роля играе посудата, в която се поднасят ястията. Но също така и декорацията, която се използва. В случая използваме продукти, които изглеждат доста свежо. Декорацията може да е по ваш избор. По времето, в което празниците не позволяват да се яде месо, хората са използвали други продукти от растителен произход, които да балансират храненето. Това са били гъби, маслини, всякакви ядки. В случая ние ще използваме ядки. Като няма значение какви ще бъдат, няма голямо значение. В този случай аз съм сложил няколко вида. Има и фъстъци, има и лешници, има и орехи.
ще ги нарежа на ситно и след това ще ги поръсим върху салатата. Ако искате, ядките може да ги смеляте на някакъв уред. Ако искате, може да ги изпечете, за да има по-силен аромат. Но ако те са сурови, те ще бъдат по-пълноценни. След като прибавих и ядките, имаме една прекрасно изглеждаща салата, която е много вкусна и полезна. Салата моркови и ябълки. Ябълки 150 грама. Моркови 250 грама. Половин лимон. Един стрък магданоз. Смлени орехи 20 грама. Зехтин 30 мл. Следващото ястие, което ще ви приготвя днес, е едно зеленчуково ястие с един много хубав и ароматен доматен сос. Основните продукти за това ястие са патладжан, тиквичка и домат, като те се нарязват на дълги ленти по дължина и след това, като се овкусат с малко подправки и мазнина, се запичат леко на тиган, след което се запича с малко шкала и се поднася с доматния сос. Продуктите за това ястие: тиквичка около 150 грама, също толкова патладжан, домат един около 120-30 грама. Хубаво е да ги нарежете на не много тънки парчета, за да може да бъдат сочни и да не изсъхнат, когато ги готвите. За овкусяването на зеленчуците преди ги изпека ще използвам, както я казвам или както я наричам, чеснова паста, която е от чесън с малко зехтин. Докато пасатор е в ръцете ми, ще пасирам и доматите за соса. Лично аз предпочитам доматите да ги пасирам преди да е готов соса, защото когато правя доматения сос и го пасирам след това, той получава един оранжев оттенък, на който на мен не ми харесва. След като пасирах тези продукти, сега ще се взема с направата на соса, за да може той, докато се вари и се сгъстява, ние тогава пък да направим зеленчуците и всичко да стане едновременно готово. За да приготвя доматения сос, ще нарежа този лук на ситно, ще сложа малко чесън и след като сос се сгъсти, ще го ароматизираме с босилек. Може да използвате и скилитки чесън, а може да използвате и чесновата паста. В случая, така и така режа лук, ще нарежа малко чесън. Слагам лука, хубаво да се запържи, да стане стъклен, т.е. леко прозрачен и да почне да променя цвета си до златисто кафяво. Тогава той става сладък. Когато лука е готов, слагам малко бяло вино. Когато виното се изпари, добавям и доматите. Оставям доматения сос да се сгъсти и сега ще мариновам тези зеленчуци, за да ги изпека и да ги наредим. Докато соса се готви, ще подготвя зеленчуците, ще ги изпека. Готвенето представлява мариноване или вкусяване с зехтин, босилек и сол. Аз обичам да мариновам зеленчуците, за да може когато се пекат да не изсъхват, а да останат сочни. Мазнината осигурява точно този ефект. Също важи и когато се готвят меса. Хубаво е да се мариноват, хубаво е да се мариноват и в мазнина,
след това остават по-сочни. След като тигана хубаво се нагрее, ще изпека зеленчуците, ще ги нареда заедно с кашкавала и домата. Ще ги изпека на силно загрята фурна и ще ги сервираме с соса. Соса е почти готов. Остава само да го овкуся с босилека. Хубаво е всичките подправки, независимо дали са сухи или пресни, да се слагат на края на готвенето, защото в противен случай тяхната сила се губи. Последният етап от приготвянето на ястието е да нарежа кашкавала и след това да го сложа в зеленчука, както сега ще видите как се получава. Взимам тиквичка и патладжан, слагам ги приблизително на кръст. И слагам едно парче домат. След което завивам зеленчуците, колкото е възможно. И така продължавам с всичките останали продукти. За тези хора, които спазват строги пости, могат да приготвят същото ястие, но без кашкавал. Това количество, което сме направили тук, може да се използва и за основно ястие, може да се използва и за предястие, понеже те са няколко бройки. След като се наредят така, се слагат в подходящ съд за запичане. И след това се слага кашкавал и се запичат на силно загрята фурна за около 5-6 минути. Ето това, което току-що изпекох, пристъпвам към сервирането. Има няколко варианта. Или да се сложи доматения сос, или да се сложат отгоре, или доматения сос да сипе отстрани. Еднакво красиво е, така че както вие прецените. Това е едно мое любимо ястие. Може да го направите както с кашкавал, така и с някакво друго сирене, например моцарела. А това е доматения сос, който преди малко направихме. За да бъде още по-вкусно това ястие, ще му прибавим малко босилеко сос. Той е както за вкус, така и за колорит. Украсяваме с тръчи зеленина и имаме едно прекрасно ястие, което е достойно за всяка трапеза. Свежи зеленчуци с моцарела и пармезан. Тиквички 120 грама. Патладжан 120 грама. Домати 100 грама. Моцарела 65 грама. Доматен сос 130 мл. Босилек и черен пипер. Сос песто. Следващото ястие е един ориз, който ще бъде много богат на зеленчуци. За приготвянето на това ястие
използваме около 60-70 грама ориз, който е суров. Ще нарежем зеленчуците наситно, ще ги задушим леко. След това ще изготвим ориза и ще го сервираме. За приготвянето на това ризото с зеленчуци съм избрал различни видове, като чушка, тиквички, морков, гъби, лук. И за да стане още по-колоритно, накрая ще прибавя чери домати и от тази рукола. Когато говорим за естетическо подреждане, преди да стигнем до него, също може да преценим как да нарежеме зеленчуците, така че ястото след това да изглежда по-добре. Ето това е една хубава форма. След това в чинията то ще даде друг колорит. Тези части ще отидат отново в бульона и морковите, както и тиквичките, ще ги нарежа по един и същи начин, защото съм сигурен, че така ще получим наистина хубави форми. Количеството от всеки зеленчук може да бъде в рамките на примерно 30-40 грама или примерно половин малък морков или нещо от този род като ориентир, защото не е нужно всяко нещо да се мери. Всичките зеленчуци ще ги нарежа на едро. Ще оставя едно чери за украса, както и една гъбка. Ще ги нарежа и тях. Рукулата няма да я режа, ще я накъсам недро, но това е когато стигнем до сервирането. Бульонът е почти готов. Когато говоря за бульон, имам предвид всички отпадъци от зеленчуци, като белки, дръжки и парчета, които няма да ни трябват, ги слагам в така наречения бульон, за да може след това, когато готвиме, да не слагаме обикновена вода, ами да стане по-вкусно. Също така е важно какво се слага в него и колко, защото ако сложите много силно отцветяващи продукти, като примерно обелки от много лук, много обелки от моркови, той ще стане оранжев и това може да промени цвета на ястото в зависимост от това какво готвите. Ако някой сметанов сос, наистина няма да е добре. В този случай обаче ние ще правим ризото с зеленчуци, така че може да сложим много неща вътре. Понеже това ястие, което приготвям в момента, е без месо, затова за неговото приготвяне ще използвам зехтин, а не масло. Първо ще изпека чери домачето и гъбата, е така цели, за да мога да ги използвам за декорация и след това ще задуша и другите зеленчуци. Забавляваме сега с гъбка и домаче. Сега ще добавя малко чеснова паста. И за да не изгори чесън, и малко вино. Когато зеленчуците са готови, след около 4-5 минути задушаване или пържене, аз ще ги махна
и ще почна да задушавам ориза. След като ориза стане наполовина готов, аз ще върна обратно зеленчуците. Ориза вече съм го запържил. Сега ще прецедя бульона. И бульона, който е нужен за ориза, ще го прибавям на 4-5 пъти, за да може той да има време да го поеме. След като ориза е почти готов, аз ще сложа тези зеленчуци, за които задуших одеве. Ще прибавя и гъбите да се задушат. За да може едно ястие да се нарече ризото, ориза трябва да е една идея леко твърд, но иначе общия вид да има креместа текстура. Тя се постига, когато се сложи масло. И сирене пармезан. След това ще използваме пармезани за декорация. Той ще бъде нарязан по друг начин. Пармезана, който ще сложа за декорация, го настъргвам по този начин. Сега е момента, в който ще сложа и рукулата, защото ястието е готово, разбърквам. И свалям от огъня. От това количество спокойно може да направите и две порции. Които да поднесете. Ще украса това ястие с настъргания вече пармезан. Нарязвам ситно преса магданоз, поръсвам ястието, а за тези, които не обичат магданоз, могат да използват копър, ястието става също толкова вкусно. Черито домаче и гъбката, която приготвих одеве, слагам за декорация, и за да бъде тя съвсем пълна, ще сложа едно клонче магданоз също. С това третото ястие от днескашното ни предаване вече е готово. Зеленчуково ризото с пармезан. Ориз басмати 60 грама. Грах 60 грама. Половин глава лук. Моркови 50 грама. Чушки зелени 60 грама, пармезан 150 грама, масло 10 грама, олио 150 мл, зеленчуков бульон, магданоз, зелен лук, копър и сол. Вие бяхте с предаването Пъста трапеза, в което днес за вас приготвих салата от моркови и ябълки, предясти от тиквички патладжани запечени с кашкавай, понесени с доматен сос и най-накрая зеленчуково ризото, поднесено с настръгнат пармезан. До следващата ни вкусна среща!